Традиционната българска магия, лечебните обреди и заклинанията за прочистване от черни мисли и влияния са наш неоспорим принос към световната мистика и магика. В наши дни да бъдеш посветен в магия и баячество не е толкова лесно, колкото да решиш и да станеш капитан, летец или жонгльор. По-скоро е било точно обратното. Но днес само в най-закътаните места на България са запазени таинствените обреди на старата магия. Магията в българските родове може да се предава по женска линия през поколение, а по мъжка е спорно. Там се говори, че ако е осенено момчето, го избират. В различните региони се прилагат различни методи за баене и леене на куршуми, например. Думите в заклинанията, обикновено под формата на стих, също се различават. Богатата разновидност е част от фолклора ни, с която недостатъчно сме запознати. Казвам здравейте и добре дошли на Розмари Демео. Откъде идват тези магични практики по нашите земи? Колко са древните? Не знам. Колко са древни, не знам. Откъде идват? От корена. Толкова е стар народа, че при всички положения има магия в паметта му. Аз да дам едно определение за магия, бива ли? На ти или на вие да си Айде говорим? на ти. Съгласен съм. Оставаме на ти. Та магията е изкуството да влияеш на човешкото подсъзнание и околната среда, сиреч викам в дъжд, чрез силата на човешката воля. Думата маг е с персийски корен и означава знание. Знаещ и великолепен означава. Хората много се забавляват, като кажат, че думата магистратура оттам идва. Просто е ниво на знание. Магите на български вещите хора, можещите хора, са можели да лекуват и да влияят на човешкото подсъзнание, околната среда много отдавна, много преди Христа. И точно заради това е част от паметта ни, от всичко, което се случва на ниво лечение на човешката душа в България. Вещината, значи в България на български, тази магия, дето аз си викам вещерлък, идва от думата вещина. Даже бих отишла по-далеч. Изчезнала една дума веди, ведение в български език. Знанието. Значи останала е думата неведение. Но вещината, ведението е поизчезнала. Думата вещица също идва от вещина, от моженето, от знанието. И това знание е много преди Христа. Това, с което е натоварена магията в днешно време, отрицателният знак, идва от религиите. Надявам се хората знаят. Ако говорим за християнството, че е по-лесно, просто много, много простичко ще се опитам да обясня. Религията християнство, разбира се, не може да отрече вещината на едни хора, защото те са доказали тая вещина през вековете. Те са променяли съдбата и лекували своя народ векове наред. Те не могат да го отрекат. Какво прави религията? Религията успява да внуши едно единствено нещо, че да, вещината им е голяма, но не идва от Бога, идва от Сатаната. Поради тази причина много хора и в България подскачат на думата магия и до ден днешен, без дори да си дават сметка откъде е дошла лошотията в думата. Не можеш да наречеш едно знание нещо лошо и да се опитваш да го премахнеш от някой. Как е възможно да лекуваш някого от знание?
И заради това аз така с много страст всеки път, много се паля, опитвайки се да защитя магията, защото се опитвам да защитя знанието. Та да се върна на въпроса ти, тъй като народа ни е много стар и това знание датира много от преди Христа, разбира се, че то е оплетено в нашата народна памет. Но от кога? Не знам. Не мисля, че някой може да каже. Има хора с претенции, че могат. Аз не мога. Но е. А каква е етимологията на наричанията? Етимологията, така, тежка дума етимология. Добре, мога ли да задам въпроса по друг на български? Начин? Ще го задам. Нека да ти задам въпроса така. Какво означава на съвременен език да наречеш нещо? Да нарека нещо означава да кажа истинското му име, за да го призова. Това означава. На наричане, на обряда, на който аз съм учена, хората призовават радостта, назовавайки истинското им име. Какво означава това? Това означава, че ако ти дойдеш на обряд, първото нещо, което би ти дошло на ума, като на всеки един човек, е да си наречеш здраве, да си наречеш радост, да си наречеш някакво благоденствие. Работата на мене като водач по време на обряд, а всъщност доста и преди това, защото аз си подготвям хората, преди това, е да намериме каква е твоята радост. Защото ако седнат и ни 20 души на едно наричане, не се знае, чия радост ще призовеш. Затова ние трябва да видим как е истинското име на твоята радост. Ето това е наричането. Да се дръпне нишката на истината в душата на един човек. Понякога истина тежко потулена от него самия. Има едни неща, които той самия не си признава. Та да се дръпне нишката на неговата истина, за да можем да видим истинското име и да я викнем. Ето това е наричане. Кога се правят тези обреди? Аз съм съвременен човек и съм си позволила да променя някои неща. Какво искам да кажа? Поначало обряд, наричане можеш да направиш винаги. Това, за което буквално се боря много, особено с книгата си, е хората да разберат, че трябва да си правят този обряд сами. Защото първо това означава, че имаш сила, че можеш да я заявиш и че можеш сам да свършиш една работа, която никой друг не бива да ти върши. Та наричане можеш да направиш винаги, когато имаш нужда от каквато и да било промяна в живота ти. От каквато и да е промяна. Но всеки е редно да я прави сам. В момента, в който се обърнеш към водач, това означава, казват старите, да признаеш, че коренът ти е нефелен. Това е личното обредно наричане. Разбира се, има родови обряди, които са изключително важни. Те са свързани наистина с корена на един род. И те наистина е хубаво да бъдат правени от водача от родоначалника. Рода да определи кой е той и той да поведе обряда. Често обяснявам какво е родов обряд и често си позволявам да избухна, когато някой ми се обади по телефона, за да ме помоли да отида в къщата му, да поведа рожбено наричане на детето му или лястовиче наричане, или да нарека нивата му, или да изчистя къщата му. И аз всеки път си позволявам да попитам, ти мене за роднина имаш ли ме? Аз не съм ти кръв. Хубаво е да се съберете вие и да викнете силата и паметта на тая кръв от корена и да си направите обряда. И това е голяма работа. И тогава им помагам. Тогава им помагам, така просто да кажат на къде да тръгнат. Иначе хората винаги се оказва, че знаят. Сега, когато излъчваме този епизод, твърде вероятно е голяма част от нашата аудитория да задава един въпрос. А как да направим
Това, за което те говорят в студиото. Аз написах една книга. Тя се казва "Стопанката на Господ". Главната цел на тази книга беше да обясня на тези хора точно как. Там има едни глави, където аз стъпка по стъпка съм обяснила как става. И всеки път казвам, че ако някой следва, опита се поне да го направи така, както съм го описала, винаги ще му помогна, ако го е направил поне 5, 6, 7 пъти, е опитал сам. Ако се е позагубил, ще му помогна. Да разкажа точно как става ли искаш? Да, бих искал. Добре. Аз ще кажа как става едно наричане на водата. Защото има различни видове наричания, но наричането на водата е нещо изключително силно, изключително старо. И така се опитвам да припомня на българина как става това и как да го прави сам. Наричане се прави, взима се купа с вода. Широка купа с вода. Ма така поне да събере литър, 2. Това трябва да е водата за един цял ден. Човек е добре да събере това количество. С широк отвор, затова казвам купа, не се нарича бутилка, за да може човека да се огледа в нея като огледало. Това е смисъла. Взима се тази вода и човека трябва да приеме, че тази вода е живо същество, че той трябва да се отнася с нея като към живо същество и да я почита. Заради това, както на приятел, трябва да и се представи. В България има много обреди, в които първо се представяш на стихията, към която се обръщаш за помощ. В случая представяне означава аз да кажа на водата, аз съм Розмари и съм българка. Тоест да заявя името, което са ми дали родителите, които съм избрала, и земята, която душата ми е избрала да се роди, където душата ми е избрала да се роди. Та се представям на водата си. След което идва един момент, онова велико свързване с корена, което се опитвам да обясня. Сега пак ще се опитам. Тъй като това е коренен обряд, български, човек трябва да си вземе силата оттам. Ще дам 2 примера. Как може да стане това? Как да си викнеш силата на рода? Трябва да си представиш, това е единия начин, да си представиш много близък твой човек от твоя род. Може да си отишъл, може да е вече в Бога, да не е тук, но да ти е бил много на сърце. И винаги най-близкият пример е баба. Любима баба. Ей така да си я видиш баба си. Ама да си я видиш, кожата й да видиш, веничките й на ръцете, очите й, дъха й да усетиш, гласа й да чуеш, да си спомняш баба жива, наистина, да се опиташ да я помиришеш дори, да свържеш миризма с нея. И в един момент да се опиташ да вземеш благословията й. Значи, представи си любимия човек от твоя род, как се приближава и как ти дава благословията си. Не знам как. Ръка ли ще му целунеш? Той ли ще те целуне по челото? Ще те гушне ли? Не знам. Това са много лични отношения. Хубаво е човек да го преживее това. Хубаво е да си поплаче. Тогава идва една сълза. Хората се чудят откъде идва. Оттам идва, от корена. То е едно включване, което всеки усеща. Ето това е свързването с кръвта. Не да призовеш човек, който си отишъл, в никакъв случай, да не го дърпаш от пътя му към светлото. Просто да си го представиш. Само в паметта си. Когато я получиш тази благословия, вече можеш да започнеш да наричаш водата. Вече силата на корена е в теб. Тя работи за тебе. Тогава започваш да искаш. На глас. Сега много е важно, хората това не могат да го... Всеки път не могат да го разберат. Няма намислене. Има наричане. Гласа, думата подрежда акъла на човека. В главата на човека текат постоянно някакви мисли във всякакви посоки
И когато му се наложи да каже най-съкровеното си желание на глас, закъсва. И изведнъж се оказва, че неща, за които е мислил години наред и е копнял години наред, не може да ги каже, не може да ги подреди думите. И ето това е този момент, когато си сам с водата, в който трябва да подредиш собствената си истина. Значи, и аз казвам на тая вода, пак ще дам много често срещан пример. Искам си силата да срещна с родната си душа. На глас. И тъй като нямам право да назова човека, по когото копнея, примерно, или когото харесвам, защото това значи да объркам пътя му и да посегна на волята му, това е абсолютно забранено. Какво мога да направя? Мога да кажа на водата какъв искам да бъде. За какъв човек копнея. Как искам той да ме обича, как искам да се оглежда в моите очи, как искам душите ни да са оплетени, как искам да му стигам аз, искам да си викна страстта. Всичките тези неща мога да ги изрека. На обряд, когато една жена седне срещу мен и се опита, по някой път продължава 10 минути. Защото тя, давам пример с жени, защото са много показателни. Жената казва, искам да е достоен човек и искам да има чувство за хумор. И аз почвам да я питам, а страст не искаш ли? А не искаш и да не живее с майка си? На колко години искаш да е? А не искаш и да е убав? Ако може височък да дойде. Нали не искаш да ти стига до тук? И е така. Се започва и продължава 10 минути. И тия хора се чудат, Боже, откъде е дошло това? А то е, тук му е било под лъжичката. Това значи да кажеш истинското име на радостта, за да я викнеш. Приключвам с родната си душа. Да речем, че вече съм рекла, каквото имам да кажа за нея. След това мога да си викна нова работа. Искам си силата да си намеря нова работа. И аз питам човека срещу мен, разбрал ли си за какво те бива? Защото ти знаеш, че старата работа не щеш, ама каква е новата? И ако не си разбрал каква е, как да я викнем? Та трябва да й дадем име. Пък да я питам аз за нейн огромен ужас, колко пари иска тя да печели. Пък има едни дети искат да отварят детски градини. Па я питам тя с какви пари ще отвори, тя не се сещала, че й трябват пари. Дет се вика срамота е за тази духовна работа пари да й трябват. Айде още 10 минути. Да видим сега тая работа каква е. А най-тъжно е, когато някой иска да си викне обичта в живота. И казвам, добре, женена ли си? Женена. Ами, то ние ще го викнем твоя, новия. Ама къде ще отиде? На твоя в скута ли ще седне? Ти можеш ли да наречеш, че си тръгваш от този твоя човек? Не може. 20 години тя живее с този душманин. Готова е да ми обясни колко време ни леглото се споделя с него, нито хляба. Ма не може да си тръгне, не може да й да нарича. И аз тогава не мога да й позволя да нарича, да й дойде обич в живота, защото няма място за нея. Зато и трябва да отворим място. Та като се нарече това всичкото, човек може да се нарече едно нещо. 10, 50, колкото сила има. Като свърши, има един момент, дето човека е добре да попритихне и след това да се опита да се види в тази вода сбъдната. Да види държи ли го някой за ръката. Деца има ли наоколо? Пролет ли е? Зима ли е? Сняг ли вали? Слънце ли грее? Изгрев ли е? В нечий дом ли е? На огън ли е? Къде е? Какво се случва? На какво мирише? Топличко, студено? Пък да види новата работа. Пък как е там? И такива неща. Човека трябва да се потопи в собствената приказка, да й се порадва. Те да се окъпи във водата с приказката заедно. Да види добре ли е. Като свърши и това, се казва едно много старо нещо, дето голяма магия има в него и ни думи.
дето звучат така: нека реченото ми да бъде сторено. Водичката се слага до главата на човека, да преспи там и подсъзнанието и то да се окъпе във водата. Сутринта човека си измива очите с тая вода и цял ден пие от водата. И аре сега, ако обича 1 месец тая работа, всяка вечер, 1 месец, това е изключително важно. Ако някой си мисли, че вещерлъка е проста работа, не е. Това е един много дълъг процес на човека да си чуе душата. Първия ден, като проговори, ще се почувства изключително нелепо. Гласа му ще е фалшив. Ще се погледа и ще каже: Боже, аз съм пълен идиот, някой дали ме чува? Я да спра. След това ще започне да нарича едни неща, ще се оплаши, че баш важното не е казал. Пък ще се опита да си запише на един лист. Грешка. И има нужда от време да го преживее цялото това нещо. Па може да стигне само до едно. Защото ако е при мен на обряд, аз накрая ще го попитам от те 7 неща, дето каза, дай да видим кое е най-важното. Кое е това, което ако се случи утре, ще се търкулне промяната. Та, ако някой стигне до това, ето това е. И нека реченото му да бъде сторено. Откъде тая силна вяра в магията? От татко. Баща ми беше велик магиосник. Имаше изключително излъчване, изключителна сила. Тези, които са на моя възраст в Русе, още го помнят. Той беше водач на много млади хора в Русе. Вдъхновител. Правеше какви ли нещо роти, водеше пантомимен състав. Много хора още го помнят. Правеше представления, пишеше, скулптираше, иначе беше зъботехник. Татко ни четеше приказки от много малки. Ни четеше, разказваше. Може би най-яркият ми спомен е, когато прочетох Мери Попинс. За мен е изключителна книга и изиграла голяма роля в моя живот. Мери Попинс зепа свърши. Това беше голяма драма. Тогава той започна всяка вечер да измисля приказките за Мери Попкинс. Сядаше, лягаше между мен и сестра ми и всяка вечер по една приказка. Баща ми беше човек с изключителна вяра и ме е заразил. С цялото си сърце вярвам в магията. Добре, Розмари, но у нас като че ли хората се обръщат към магията, когато май искат да навредят или да се отърват от навреждане. С какво да си обясним това? С изглупяване. Социализма е повредил много този народ. Много. И аз съм човек, който е изключително против религията и правя много сериозно разграничение между вяра и религия. Но смятам, че социализма, забранявайки религията, е забранил и всякаква вяра. И е посегнал жестоко на една народна памет, на един дух. И оттам нататък някак си всичко е станало изключително примитивно. Народът е загубил онази история, загубил истината. И социализма си е свършил работата. И аз много искам да кажа на всички, които отиват да им се разваля магия, че магия се разваля само с магия. И ако някой отиде за да при баячка, или да му се лее куршум против уплах, или някой да му гледа на бучка захар, или ключове, риза и всякакви такива неща, нищо друго не прави. Отива, за да му направят магия. И ми е много мъчно, че българина е сестрита памет. И първо е забравил в това, второ е забравил великия закон за свободната воля
че магия може да се направи само по свободната воля на някой, а не с добрите намерения на някоя майка, готова да спаси дъщеря си. По никакъв начин. Това е много тежка магия. И самите хора, самите вещи хора поощряват това. Пълно е с шарлатани, пълно е с добри психолози. Естествено, че всеки един от тях, когато види човек, който му влиза в стаята, знае, че този човек има проблем при всички положения. Знае, че този човек е готов да повярва, че му е направена магия. И те са готови да я развалят. И това е игра, в която участват всички. И това е изключително тъжно. Защото магията е много велико знание, тя е на много по-високо ниво. Тя е свързана с честотата на трептение между хората. И е тъжно, че българин е забравил това. Магията никога не си отивала от нас, ние никога. Просто сме я забравили. Разбирам ли правилно това, което ми казваш? Не, ние просто сме забравили истинското й име. Ние никога не сме забравили магията. Човека винаги ще има нужда от магията, както ще има нужда от Бога. Човека е вярващо животно. И магията е част от вярата. Магията работи чрез вярата. Тя отваря врата в ума на човешкото подсъзнание чрез вярата. Те са взаимно свързани. Докато има човек, има вяра и Бог, ще има магия. Винаги е било така. Розмари, на финала на нашата среща бих искал да те помоля чисто човешки за нещо. Ако имаш един бял лист и си помолена да напишеш едно наричане, което да промени теб, кое ще е първото изречение? Да остана. Такава каквато съм, да устоя. Нека да устоя и нека реченото ми да бъде сторено. Розмари Демело, благодаря ти за това участие. И аз ти благодаря.